Замислял ли си се дали кучето ти иска да бъде навсякъде с теб? Животът в града предлага много събития и много от нас искат да прекарват повече време с кучетата си, да ги вземат със себе си навсякъде, да има все повече места, където ги допускат. На пръв поглед това е супер, похвално, докато не се вгледаме в кучетата. И не се запитаме дали не задоволяваме само собственото си желание, без да си задаваме въпроса как се чувства кучето ми на това място. Преживяването положително ли е за него или не? Вчера ходих на джаз феста в парка до нас и видях много кучета, които не искаха да са там. Но за разлика от мен, те нямаха избор. Знаете каква жега е тия дни, а колко натоварена е обстановката, може да видите от кадрите. Хора, много хора, изключително гъсто разположени, ходят, лежат по земята, други кучета, много шум, много миризми на храна по земята. И току някоя бързо протегната ръка от доброжелателен и приятелски настроен човек, ама непознат ей така изневиделица, както минава покрай кучето да го погали. А като погледнеш кучетата, те дишаха тежко, оглеждаха се, не можеха да си намерят място. Някои се опитваха да стигнат до други кучета, но не можеха поради късите поводи. Други пък искаха да се махнат от кучета, с които не искаха да общуват. Опитваха се да се скрият зад хората. Някои изглеждаха спокойни, ама кой знае от колко време стоят там. И дали не са по-скоро твърде уморени и примирени, защото нямат избор. Имаше сковани походки, придвижване на прибежки, стиснати уста, облизване, чесане. Все симптоми на стрес. Най-много ми се запечати обаче ужасения поглед на едно от кучетата. Направо ми се скъса сърцето. И много кучета поглеждаха хората си за помощ, докато хората им продължаваха да си говорят с познати или да разглеждат щандовете. Защото да, те са отишли там да се видят с приятели, да се забавляват и е чудесно, че има такива събития на открито в парка, но дали в същото време кучетата им имат възможността да прекарват това време приятно и в занимания, които носят радост и задоволяват техните кучешки нужди. И дори не говоря за жегата и продължителността на престоя. Моля те, преди да си заведеш кучето на подобно масово събитие, помисли. Само защото можеш да го направиш, позволено е, не означава, че трябва да го правиш. Да, кучето ще те последва, но се запитай дали наистина това преживяване е приятно и за него. Повярвай ми, то няма да ти се разсърди, че си го оставил да си почива на спокойствие вкъщи, докато ти си бил някъде. Проблем е единствено, ако се притеснява да остава само у дома, изпитва тревожност и проявява поведения свързани с раздялата, но това е друг въпрос и затова има начини да се работи върху подобряване на уменията му. Но пък и това, че ще е с теб, не означава, че се чувства комфортно навсякъде. Не казвам не води кучето си никъде. Чудесно е да имаме разнообразни преживявания заедно, но те са полезни и помагат за така желаната социализация, само ако са приятни и за кучето. Затова е важно да познаваме езика на кучето, да го наблюдаваме и разбираме сигналите, с които то комуникира с нас.